Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денят е четвъртък. А днес, както вероятно помните, предаването се състои от две части. Ще говорим по две различни теми. Първата тема, с която ще започнем разговора с моя гост, професор доктор Веселин Минчев от Института за икономически изследвания към Българската академия на науките, ще бъде емиграцията. Емиграцията, знаете, че е проблем, за който в България се говори от вече повече от 15 години, но изводът, който Института за икономически изследвания направи в годишния си анализ, е, че емиграцията трайно изтощава трудовия пазар в България. Всъщност, още по-просто казано, емиграцията трайно изтощава България. Смея да твърдя, че за първи път се прави такова изследване, опряно върху факти, върху много сериозни проучвания, а не просто върху откъслечни данни за това какво се случва в България, колко хора емигрират, как емигрират, защо емигрират, какви са последиците за трудовия пазар, какви парични потоци в резултат на това се създават, доколко са верни митовете, че едва ли не мигрантите, българските емигранти в чужбина изхранват България и така нататък, и така нататък. Сега, ще се опитаме да проведем разговора сериозно и на нивото на изследването, което наистина беше направено от Българската академия на науките, без да гоним и да търсим някакви сензационни такива обобщения и сензационни твърдения. Първо да кажа добър вечер на госта. Пак повтарям, професор доктор Веселин Минчев, Българска академия на науките, Институт за икономически изследвания. Здравейте! Добър вечер! Темата. Първата тема – емиграцията трайно изтощава България. Втората тема, след кратките новини в 21 часа, ще бъде съдът и топофикациите в съюз срещу гражданите. А моя гост ще бъде познатият ви Стоян Грозданов, граждански активист, математик, човек, който от години вече води неравна битка с монополните практики, не само на топофикациите, но основно на топофикациите, на топофикация София. Той беше и член на една група, която трябваше да преговаря и която трябваше да договаря промени в законодателството, в нормативната уредба. Само че тази група от граждани напусна с една протестна декларация. Това стана буквално преди няколко дни, което е конкретният повод да го поканя. Това обаче във втората част на предаването. А сега, преди да започнем да говорим за емиграцията, която трайно изтощава България, и преди колегите да ви изпишат въпросът в нашата традиционна SMS-анкета, а той ще бъде: очаквате ли повечето емигранти да се върнат за постоянно в България? Очаквате ли повечето мигранти да се върнат за постоянно в България? Та преди всичко това не мога да подмина едно друго събитие, пряко свързано с днешния и с вчерашния ден. Помните, вчера коментирахме посещението на румънския президент Клаус Йоханес, срещите му с българския президент, с министър-председателя и някои нещица, които са си говорили там. Оказва се, че след изявленията на румънския и на българския президент след срещата им, в страната възникна скандал. Изведнъж изплува твърдението, че едва ли не е договорено, че българския военноморски флот, заедно с румънския, украинския и турския, забележете, ще направят съвместна военна флотилия, която едва ли не ще се бори срещу руската агресия в Черно море. Това бяха интерпретациите. Интерпретации, смея да твърдя, породени от много меко казано не до там точният изказ на нашия президент на съвместния брифинг с румънския. Та се наложи след този скандал. Днес спешно президента, министър-председателя, военния министър да дават изявление съвместно, заедно и да обясняват какво бога ми са искали да кажат
и в крайна сметка какво са се договорили. Колеги, дали имаме възможност да пуснем от така? Както аз вчера, нека да чуем господин Плевнелиев. Много ясно и точно посочих заедно с президента на Румъния. Ще цитирам вчерашната пресконференция. Българското правителство категорично изразена с позиция на министър на отбраната Ненчев след срещи и със своя румънски колега в Брюксел в рамките на подготовката на срещата на върха на НАТО във Варшава. Много ясно заяви. Това е позицията на България. Категорично с тези свои думи аз казвам, че освен позиция на министъра, това е моята позиция като държавен глава. Позицията на България като цяло. Подкрепяме тази инициатива. България ще участва с до 400 военни за подготовка, забележете, и учение, забележете, на ротационен принцип, забележете. Всичко това, което се случва в последните няколко дни, беше съгласувано както с президента, така и с министър-председателя. Разговори извън този контекст и ангажименти, свързани с каквото и да е друго, не сме поемали. Действително имах среща с моя румънски колега, на която беше представена инициативата на Румъния и Турция за изграждане на флотилия, нещо срещу което възразих и помолих, ако се разглежда този въпрос, той да се разглежда в формат политическо ръководство на НАТО. Тоест никакви други ангажименти извън този контекст не сме приемали и не сме водили разговори за изграждането на каквито и да са флотилии между Румъния, Турция и България. Не сме и поемали ангажимент. Флотилия по начина, по който беше предложена, е отхвърлена и от държавния глава, и от военния министър, и от мен. И на срещата с румънския премиер, и на срещата с румънския президент. Да не говорим, че дори това, ако някой си е мислил, че може да се случи, има един договор от Монтреал, който казва, че в Черно море 3 седмици или 21 дена могат да пребивават военни кораби. Сега идва скоро един вчера мина на Министерски съвет голям кораб, американски, ще стои 20 дена тук в България. Министърът на отбраната утре отива за Крит, където ще посетят заедно американски самолетоносачи. Си речи, в никой няма съмнение в нашите пронатовски и проевропейски позиции. Това трябва да е ясно. И категорично, защото се страхуваме едните да не почнат да се упражняват по тази тема от нашите опоненти, другите да ни подкрепят или ни закрилят, защото няма и в двете посоки какво да се коментира и да се нуждаем от такава атака или подкрепа. Благодаря ви. Кратко видео, отказ използвах от сайта новини BG. Кратък отказ от изявлението, съвместното днес изявление на президента, военния министър и министър-председателя. Както чухте, аз едно нещо не мога да схвана от цялата тази история. Тези политици не си ли говорят или действително пред външните си партньори, особено пред по-важните външни партньори, приказват едно, а пък после пред българска публика друго. Имало такава идея, ма тя била отхвърлена, ама вчера, когато президентът Клаус Йоханес Румънския я спомена в своето изявление след срещата си с Плевнелиев. Плевнелиев не гъкна, не реагира въобще да каже, чакайте, не сме се договорили за такова нещо. Това е една идея, която трябва да се обсъжда общо заедно с всички страни, всички съюзници. Не. Сега започна да го говори, както го чухте. На всичкото отгоре, за да така напълно опише комичната ситуация, днес румънският президент е заявил следното. Хайде пак покажете, ще използвам пак отново, тъй като съм отворил на новини БГ. Та, румънският президент, неправилно е разбрана думата флотилия, става дума за учение. И сега според Клаус Йоханес, румънският президент, той бил предложил не да правим съвместна флотилия, ами да има съвместни учения и маневри с участието на страни членки на НАТО, и това е предадено днес от БТА. Днес край град Мартен го е казал президентът на Румъния Клаус Йоханес, цитираме тук е цитирано БТА, точка, край на цитата, благодаря. Не ни е темата днес,
но ще приключа коментара си само с това, че българските политици, независимо кой в момента заема поста президент, военен министър, министър-председател, е крайно време да се научат да си говорят предварително и да изразяват ясни и категорични позиции. Не за първи път на господин президента му се налага после да се обяснява какво точно иска да каже, какво е казал и какво е направил. Свежата идея някакси извън военния съюз, в който участваме и в страни от него, да правим съвместна флотилия с Турция, меко казано, глупава и опасна. Е, разбрахме сега, че не били се договаряли за такова нещо. Както и да е, поредният скандал успяха да сътворят и то го сътвориха даже не румънеца, но го сътвориха нашите политици. Приключвам с коментара си по тази тема и започваме вече по основната тема. Извинявам се на госта, че няколко минути се наложи да го занимавам с политически въпроси. И така, темата. Емиграцията трайно изтощава България. Въпросът в СМС анкетата. Как очаквате ли вие, уважаеми зрители, повечето емигранти да се върнат за постоянно в България? И сега да започнем разговора с моя гост. Първо с въпроса. Колко всъщност са хората, които трайно са емигрирали в България, от България, според изследването, което вие направихте? Защото чуваме най-различни числа. Като се почне от 2 милиона, 3, някой вече твърде, че едва ли не са 3,5 милиона. Въобще в пространството витаят всякакви такива числа. То е нормално. Всъщност има различни оценки и човек трябва да е стриктен, боравяйки с термините, нали, когато говори там за хора, трайно установили се в чужбина или прибиваващи краткосрочно. Така че е нормално да има различни оценки. Онова, което ние виждаме от информацията, да кажем, на националната статистика за целия този период, български граждани, трайно установили се зад граница, са не повече от 1 милион души. 1 милион? 1 милион души, да. Кой период имате предвид обаче? Целия. До 2011 година. От 90-та година? Да, от 90-та година. Тоест преброяване изглежда значително по-малко от нашето усещане, което имаме. Усещането ни като граждани е, че всъщност много повече хора живеят зад граница, но това не е точно така. И това усещане, поне моето чувство, това усещане за това, че повече българи живеят зад граница, идва от там, че, да кажем, ако приемем, че около 1 милион постоянно пребивават зад граница, установили са се зад граница, то имаме между 5 и 700 души, които се издържат, работейки зад граница, но живеят в България. Е, как работят зад граница, живеят в България? Това е така наречената циркулярна миграция. Хората, които сезонно отиват, за известен период от време прибивават, работят и след това се връщат в страната. Искате да кажете, професор Минчев, че всъщност тези хора, които отиват, работят, но се връщат, все още не може да се смятат за трайно емигрирали, така да, ли? Да, не може. Те биха докато, могли... Докато сега около... Това е термин, разбира се. Не, аз ви разбирам, за това и помолих, да. В университетските страни много често се крием за цифри, за термини и така, но не че имам желание да, нали, да редуцирам така представата, която съществува за броя българи, постоянно пребиваващи зад граница, но ние не сме кой знае колко голяма страна. Освен това, населението застарява, така че това са цифрите. Това, разбира се, не е никак малко. Наистина не е никак малко. Аз ще добавя нещо друго, нали, когато говорим. Има един такъв проблем за хората, които се занимават с наблюдение, оценки на миграцията. Нали, ние сме тук в среда, която генерира миграция. Така наречена изпращаща страна. Но когато човек погледне данните на Галъп за цяла Европа, за нагласите за емиграция, вижда, че чисто хипотетичните нагласи за емиграция са, да кажем, в една Швеция или една Финландия, по-високи от тези в България.
но чисто хипотетичните, някакви общи желания. А когато се изчистят тези данни и се види има ли готовност, организиран, т.е. предприемат ли се стъпки, само да довърша, нали, предприемат ли се стъпки за напускане на страната, тогава пред скандинавските страни се появяваме ние, Румъния, Полша, като страни, които генерират или където миграционните нагласи са най-високи. Т.е. реалните миграционни нагласи на хора, които казват, че не просто желаят да напуснат страната, но и предприемат стъпки в тази посока. Така че, нали, боравяйки с различни термини, могат да се дават различни оценки. Това генерира и тези различни цифри, но обобщавайки, трудно може да се направи оценка за повече от един. Аз не говоря за историческата диаспора, разбира се. Не, говоря само за тези новите, да, новите мигранти. Даже не говоря след 90-та година. Изключваме тази наречената голяма екскурзия, когато много хора заминаха за Турция и така нататък. В тези данни влизат и част от така наречената голяма екскурзия, защото в началото на 90-те години продължаваше една такава, но тя вече беше пак по икономически причини по-скоро. Защото в началото вече започваше да става по икономически причини и тези хора от Турция отиваха в Австрия, Германия, западноевропейските страни. По мрежите, които съществуваха, така наречените мигрантски мрежи. Така изглеждат нещата. Сега не знам доколко това е интересно за аудиторията, но сега след кризата 2009-2010 година има един пик на емиграцията от България, който се засича от статистиката. Пак цифрите не са такива, каквито обикновено се. Но в страни като, да кажем, Испания, Португалия, Гърция или Кипър, положението започва да изглежда драматично от тази гледна точка. Особено от една Испания. Пик на миграцията, тъй като има презентация с таблици, аз даже ще ви помоля да ме подсещате да показваме, колеги, таблицата. Да показваме таблицата. Това е миграцията от България 2007-2014 година в брой лица, заселени и изселени, миграционно салдо и ето този пик, за който вие говорите, от 2009-2010 година. Коректно ли отбелязвам тази таблица? Или? Коректно, да. Добре, подсещайте ме да показвам, защото има хубаво да илюстрираме наистина преди това. А тук в тази предната таблица, връзката между брутния вътрешен продукт на глава от населението и миграционния баланс в Европейския съюз. И то 28-те страни на Европейския съюз, плюс Норвегия, тук Норвегия, Исландия и Швейцария сте включили. Това какво трябва да показва? Това трябва да показва, че в и други страни са изпращащи. Вярно, там има компенсаторни механизми други, но една Испания, например, ежегодно, последните години, от една Испания ежегодно се тръгват около 500 000 души, което се компенсира, разбира се, с имиграция, компенсира се с положителен естествен прираст на населението, но въпреки това, очевидно, страните от Южна Европа трудно се справят и те са традиционно, както и ние станахме, те са традиционно емигрантски страни при икономически трусове, криза, компенсаторния механизъм, който се задвижва пред тях е емиграция. Испанците в Штатите, Латинска Америка, французите също, 200 000 французи напускат ежегодно Франция. Вярно, това се компенсира от имиграция. При нас не се компенсира, нали? Да не прозвучи малко расистски, ама не се ли получава този ефект? Белите французи емигрират, предимно за Съединените щати, но и за някои други страни. Вие казвате, компенсира се, но там идват едни хора от Африка, от Азия, които далеч не винаги желаят да се интегрират. И не, това не създава ли допълнителен проблем, включително икономически? Възможно има такъв проблем, но хората, които емигрират от Франция, те са и бели и черни. Това са просто високо квалифицирани специалисти, наистина високо квалифицирани специалисти и не, и хора с средна квалификация, които предпочитат, да кажем, да работят в ресторантьорството в Лондон, а не в Париж. Въпреки че аз лично бих се така чудил защо, нали, но има го това. Тоест, а хората, които идват, нали, основно от Африка, имайте предвид, че
в някои европейски градове има, да кажем, повече лекари, отдадени особено западноафрикански държави, отколкото в самите тези държави. Тоест хората, които отиват, те не е толкова лесно да се установиш и не е непременно, не е задължително да се получи така. И има го това като ефект, но... Само, че вие нещо друго интересно казахте в момента. Има, казвате, повече лекари от някои западноафрикански държави, отколкото са останали в самите държави. Искате ли да го свържем с България? Това, защото и България има този проблем. Не чак до там, но квалифицирани специалисти, особено в областта на медицината, но не само, заради по-доброто заплащане и по-добрите условия на труд, може би и по-малката бюрокрация изтичат навън. Даже много често ми се налага там да допълнително квалификация да придобиват, известно време живеят, както се казва, доста трудно, но знаят, че успеят ли там да се реализират, да влязат в професията си, ще живеят добре. И тук редовно го чуваме на пресконференции. Еди колко си медицински сестри не достигат, еди колко си лекари започват да не достигат, младите лекари, специализанти как бягат в чужбина. Но в някои от западноафриканските страни това наистина е драстично. В смисъл, в Лондон вие ще намерите повече лекари от Сиера Леоне, отколкото в самата Сиера Леоне има лекари, например. Сега това, все пак ние сме средно ниво страна. Вярно, в долната част на така наречените средно ниво страни, но различно е. Различно е, но... Ако ги делим на бедни и богати, нали, условно, ние сме най-бедните сред богатите. Да, сред най-богатите. най-бедните сред богатите. Добре. Но има... Така е, да. Нали, с което никой не подценява, нали, Западна Африка или там ситуацията, но споменах го това, защото много често елита на тези страни емигрира, установява се. Разбира се, не само елита, така че в една Франция и в една Великобритания, всички тези страни, нали, срещат и хора, специалисти, които в техните държави броя е значително по-малък, нали, отколкото... Но това така беше в страни от, всъщност, от основната тема. Просто споменавам тези неща, защото нещата са относителни, нали? И това не означава, че ние като страна не сме изпращаща страна, това не означава, че проблемът не е сериозен. Това не означава, че не трябва да се обмислят мерки, да се тези съществуващи документи, стратегии, които периодично се апгрейдват, както се казва. Това не означава, че не трябва да се работи с това, но... Ваши изводи, предполагам, на базата на данните, които сте обработили, анализирали, че миграцията от България трайно изтощава трудовите ресурси. И дори в доклада, обобщавам сега, не цитирам точно, но в доклада се твърди, че това е, се превръща в сериозен проблем вече и за икономическото развитие на страната. О, да, разбира се. Разбира се. Даже в самата една от стратегиите, които може да се види, тя се поддържа от Министерството на труда и социалната политика за демографското развитие на страната. Там ясно се казва, че България вече е миграционно изтощена страна. Оценките, които са направени в доклада по този въпрос, те са на една колежка, която е експерт по трудови ресурси. Тя е направила оценка за свиването на трудовите ресурси, особено на младите кохорти население, където миграционните нагласи са... Имаме ли тук в презентацията като... Мисля, че е малко по-напред от това, което... Като таблица? Не е тук. Не е тук. Добре, да говорете, аз ще се опитам да я намеря. Има един сериозен проблем, нали, за експертите, които се опитват да оценяват българската миграция.
Значи, демографите или стандартно се правят оценки за демографския профил на хората, напускащи страната. Но когато хората веднъж напуснали, са извън страната, ние не можем да правим де-факто никакви оценки. И тук има една специфика, т.е. хората вече не са тук. Как да кажем, т.е. разбира се, наблюдение се правят в приемащите страни, особено в една Германия. Това е много добре организирано, не само. Но там при тях е много добре организирано. Но колкото и да са многобройни българите от наша гледна точка, особено в Германия, не знам дали сте чували това, но последните 3 години българите в Германия са се удвоили. От 90 хиляди сега вече са 183 хиляди. В Германия? В Германия, от 90 хиляди на 183 хиляди. Да, последните 3-4 години. Нямаше ли обаче обратния процес някои страните, като изпаднаха в по-дълбока криза? Испания, да кажем. Гледах данните за Испания. Аз ви споменах, нали, в нашия предварителен разговор, че ние правихме една анкета сред българите в Испания. Там от пика на българското присъствие по официални данни, но те официалните данни са релевантни, от 180 хиляди души, регистрирани в Испания, в момента са около 140 хиляди, т.е. намалели се с 40 хиляди. Аз лично се съмнявам, че тези хора се връщат в страната. Някои може би се връщат, но други търсят реализация в, предполагам, в Великобритания, в Германия. Нали? Но в момента българите в Испания са 140, под 140 хиляди души, което пак е много. Да. Но когато казвам българите в Германия 180 хиляди или в Испания 140 хиляди, това на практика означава 2-3% от чуждестранното население там, в тези държави. И за това, когато говорим за оценка на хората или някакъв опит да се проследи тяхното развитие там, това е трудно, защото дори в Германия наблюденията, които се правят, българите не попадат. Нали? То, всичко това е на база, дори в Германия, на база извадкови изследвания, и при 2, в Германия са 2%, 2,4, в Испания бяхме 3 и нещо. Бяхме 9-та общност, чуждестранна в Испания. Сега може би сме 10-та, 11-та, нали? Трудно се проследява развитието на диаспората, самоорганизацията, и правихме такива опити. Между другото, което е пак така актуално, свързано с политиката, в анкетата специално в Испания имахме въпрос, който касаеше дали хората гласуват, колко от тях гласуват. Оказа се, че в Испания това беше анкета сред оседналите, сред българите, постоянно пребиваващи в Испания. Значи на испански избори местни имаме право да гласуваме, гласуват 24% от българите там. А за български парламентарни избори за президент, пак отново 24%, т.е. избирателна активност не е много по-различна от тази в България. По-ниска, но в известен смисъл не е много по-различна. Докато в Германия, вярно, там данните, които ползвахме, бяха не от изследване вътре в страната, а наблюдение в автобуси. Правихме в Германия, гласуват 14% от, поне така заявяват хората, които пътуват с автобуси от българите там. Като 14% процента на гласуващите български турци е значително по-висок от процента на гласуващите българи. А това с какво се го обясняваме? Нямам представа да ви кажа. Просто го констатираме. Дали не е въпрос, все пак е някаква организация? Е, изключвам даже политическа организация. Някаква вътрешна организация да създадеш, за да гласуваш, и мотив, мотивация. Явно мотивация. Явно мотивация, но би е много научи това. Но аз ще ви спомена пак от тази поредица изследвания, които сме правили, един интересен факт, който е за Швейцария. Аз ви споменах, българската емиграция в Швейцария е интересна. Ние малко така екстравагантно определяме като бутикова,
защото там преобладават българи, българките, високо образовани, обикновено смесени бракове. Но там наблюдението, което правим, ние без да влизаме, т.е. когато се правят миграционни изследвания, хората обикновено така са много внимателни, нали, с въпроси, свързани с етност, религия, дискриминация, въпреки че такива въпроси се опитваме да поддържаме и да виждаме оценките за това, но в Швейцария тази скромна българско присъствие, което е в момента там, знаете, в Швейцария 20 на 100 от населението е са чуждестранни граждани, но половината или даже две трети от тях са от Германия, нали? Т.е. това са емигранти, които и ние у нас бихме искали да имаме, но там прави впечатление много сериозното присъствие на българи в анкетата, която правихме, които не са родени в България. Струмица, Ново село, Щия, Одеса. Тоест, те като процент, защото ние пуснахме, успяхме да пуснем анкета сред по пощата, заедно с швейцарските колеги, нали, с които работихме, по пощата до цялата българска общност, официално регистрирана, с 20% от хората отговориха, това бяха 1200 души, 4-5% от тях бяха българи, родени извън България. 4-5% повече, отколкото традиционните за нас малцинства. И изведнъж ние виждаме българи от... Така като го казвате, българи, родени извън България, човек може да се обърка. Вие споменавате обаче, както се казва, историческите български общности. Ама те вече с... Одеса е в Украина. Да, ама те с български паспорт. Декларирали са повечето са от Република Македония, получили са български паспорт. Част от тях са емигрирали в Швейцария. Отговарят на анкета, в която ги питаме. За какви са българи? И те се пишат българи. Но са емигрирали в Швейцария. Къде сте роден? Струмица. Е, добре. Има много голяма македонска емиграция, особено на албанци от Македония, но също така и на, как да кажа, и македонци в славомакедонци. Нали? Кажете ли така, както се наричат? Значи, част от тях се чувстват българи и въпреки се емигрирали се пишат за българи. Това не е малък процент. Това да. Малко. Между другото, това го засекохме в анкетата, там при подготовката на анкетата в Испания. Имаше няколко български фондации, които работиха с, сега не знам дали е коректно, политически коректно да се каже, именно с новите българи, особено от Македония. Добре, условно го казваме с новите българи. Да. И което прави впечатление, т.е. хората зад граница с български документ не е съвсем обикновено. Ние тук чуваме оценките, че всичко това се прави по... меркантилни съоръжения, икономически съоръжения, но... Взели се паспорт само защото по-лесно могат да отидат? Вероятно, това е така в немалка степен, но не е цялата истина. Но не малко от тях си декларират нищо, че вече са там, си декларират, че са българи. Това е... Да, т.е. казвам го като нещо така любопитно да, и позитивно. И позитивно в крайна сметка. Сега, споменахте, че България е изтощена от към емигрантски възможности страна. Защо правите това извод? Имате тук едни изследвания по региони. Кои са най-изтощените региони в това отношение? Ами в този доклад сега е презентация. Тук са регионите така? Ниво 2 плюс областите. Не, тази е таблица. Тази е таблица. Да, колега, нека да я видим. Да. Значи това, което е в зелен цвят, това са райони ниво 2. Там зелен цвят е югозападен, т.е. София и така. Какво означава ниво 2? Ниво 2 бившите региони на планиране. Така, да. Значи той се откроява. Югозападен район. Онези в червено, това са районите, които са това са това е северозападна и централна северна България, да. Плюс част от северо-източната. А другите ги определяме като златна среда. А фигурата, която виждате до тази с регионите, така, това е на ниво области. Това е по области, така? Там направихме групировка, т.е. откроихме 4 типа области, нали, в опита си да оценим тези, които са светлите, са с по-високо ниво на развитие. Първа група.
така. Тази най-масовата, която е такава, как да кажа, кистенява. Това са така... Това е... Това се изоставащи. Кафяло, да кажем, имаме светло кафяло, имаме светло, кафяло. Да, тези по-светлите са втората група, по-тъмното е трета група и тези, които са в най-тежко положение, са в тъмен цвят. Нали? Това са областите Видин, да. Монтана, Разград и Силистра, които са в най-тежко състояние. Това са по две области, които са... Нали, в северо-западен и в северен централен. Каква е връзката на това с миграцията обаче? Еми ние това, което се опитахме да направим, е да видим първо нагласите във всяка една от областите, групиране по този начин, т.е. не във всяка една от областите, в групите области. Така. И т.е. и в районите, класирани по този начин, добре развит, югозападен, златна среда, изоставащи, за да оценим, значи, нагласите за миграция, завърнали се мигранти, нещо, което има много общо с въпроса, който вие задавате на вашите зрители, плюс трансфери, къде влизат най-много пари. И сега аз няма да влизам в прекалено много детайли, тук съм си извадил някои от цифрите, но онова, което ние правихме като оценка, значи оценката е направена последния начин. Хората, които получават трансфери от чужбина, са питани. Колко са тези трансфери, за какво се използват и после тези хора, то е засечено откъде са и са групирани по райони. Така. Значи при една извадка близо 4000 души, това, резултатите са сериозни. Имахме възможност, нали? Това беше финансирано по линия на Българо-швейцарското сътрудничество и го направихме, излиза, че най-много пари, оценени по този начин, влизат в групата областите си най-много, които са изоставащи. Значи там влизат близо половината от трансферите. Това са 18 области, трета група. Така? Трета група. Значи това са области като Добрич, Шумен, Кържали. Не, те формират, за съжаление... Покажете таблицата, колеги. Това е, това е по трансфера район от чужбина. Всъщност пари, които се изпращат от чужбина в различните области. Тук по таблицата е по райони, къде най-много се изпращат за потребление и съответно за други нужди, изплащане на заеми, образование и здравеопазване. Да, точно. Да. Тук е по-скоро използването на трансферите, но онова, което ние виждаме, че ако групираме областите в тези... Да, ако ги групираме по групи области, това, което е в розов цвят, това са така наречените изоставащите области, където влизат по тези сметки, направени по този начин, това са 360 милиона евро. Т.е. около половината от на база оценки, които ние правим за трансферите. Това са ни консервативни оценки. Ние периодично правим такива оценки. Онова, което е 31% в бежов цвят, това е развитите области, които са София, Варна, Пловдив и Стара Загора. Четирите области, които са начело. Нали? Бургас попада във втората група. Сега няма да коментирам районите ниво 2, нали? Тези бившите райони на планиране. Там най-много средства влизат в Южен централен район, 25% от средствата, което като абсолютни цифри, това са 170 милиона евро. Влизат там. Сега това, което е, защо го правим това, защо се опитваме да наблюдаваме, въпросът тук е за мен, какво се случва с тези области, където влизат най-много трансфери? Дали тези трансфери ще им помогнат да дръпнат нагоре, да отидат в следващата група, която между другото втора група е тази с синята. Така, мисля, да. Ако няма някаква... Това би трябвало да е втора група, която изглежда... Тя приема сравнително малко средства и изглежда не толкова зависима от трансферите. Тоест, струва ми се, че много е добре да влизат трансфери, но ако поставим цели райони на страната да зависят от емиграция и трансфери... От преводи от чужбина... Нещата... Не стоят добре. Тоест, големия въпрос е какво се случва с тези 18 области. Каква
колко от тях или как се използват тези трансфери, колко от тях ще позволят на областите да дръпнат. Един Благоевград е много близко до, да кажем, излизане, поне по тези оценки, които се правят, но пък другите, повечето са по-близко до Видин, Монтана. Тоест... Хайде сега и аз ще задам един политически некоректен въпрос за някой. Защото ни проглушиха ушите някои как били най-големите инвеститори в България, хората от нашите съграждани от чужбина. И то на всичкото отгоре ни проглушиха ушите ни хора, които си присвоиха правото да говорят от името на всички наши сънародници, които живеят и работят в чужбина. Те не обясняваха колко много всички ние тук в България сме им длъжни и трябва едва ли не, нали, ние сме втора категория хора. Аз след малко забравих да ви попитам, абе, като говоря за данните от миграцията, вярно ли е, че най-интелигентната, най-умната, най-работливата част от България там, пък ние с вас тук, които сме останали, сме едни простаци, но това в скоби го оставяме. Глупаци ли е такива ние, които не разбират? Въпросът, който иска да ви задам е, вярно ли е, че с тези пари, те не са никак малко, но тези пари едва ли не превръщат българските имигранти в най-големия инвеститор. За какво се харчат тези пари всъщност? Къде отиват? Абе, знаете ли, това е голяма тема. За какво се харчат и оценките, които се правят, това са, нали, на база извадкови изследвания, т.е. има някакъв марш от до и така нататък. Бре, със цялата условност, че вероятно процента може да не е съвсем точен, да, но показва някаква тенденция. Да. Да, не искам да правя оговорки. Разбира се, че се използват за потребление основно. Разбира се. Но то, как да кажа, така и по теория. Използването за потребление се нарича алтруистично използване на емигрантските трансфери. Има страни, като Китай. Това са една от страната, която получава, от страните, които получават най-много трансфери, които се използват за бизнес. Но има страни, като Индия, която получава също толкова много трансфери, като Китай, но там използването, грубо казано, е алтруистично. Тоест, то е за потребление. Ние това, което можем да разграничим тук, използване данните изглеждат така, защото това е, както казват социолозите, множествен въпрос. Значи, това поддържа домакинствата, онова, което влиза в здравеопазване, в образование или в изплащане на заеми, това би могло да се така интерпретира като... Като инвестиция. Като инвестиция, да, но не се използват за бизнес. Покажете вече тази таблица, колеги. Всъщност това, което виждаме тук... В жълто е потребление. Едната таблица е по райони, както пише, ниво 2, другата е по групи области. Жълтата колка е за потребление в различните райони. Започваме от северо-западен, северен, централен... Североизточен, между другото северозападен и в югозападен най-голям процент. Над 90, доколкото виждам, се използват за потребление. Северозападен, да, 94%. Така. Южен, централен, а най-малко за потребление се използват, тук леко ми изненадвате, югоизточен район. А не, това би трябвало... Ами югоизточен? Не съм сигурен. Югоизточен е... Тук е... Еми, да, това показва данни. Югоизточен 75,5% от трансферите, от парите, които постъпват от чужбина, се използват за потребление. Изплащане на заеми обаче тук е един от най-високите проценти. 20,4% и другото вече е образование и здравеопазване, това, което сте посочили. Но е факт, че най-голяма част от парите се изразходват за потребление и то е нормално. Това са пари, които хората изпращат обикновено на своите семейства. Дали родители, дали деца, дали други техни близки. Да, разбира се, напълно нормално. Проблема тук е, да ви кажа честно, не дали със сигурност това е сериозна инвестиция. Нали? Но проблема не е дали е сериозна инвестиция, дали не е толкова сериозна. Проблемът е, че страната започва да става зависима от този тип реализация на хората. Защото тези оценки, които са направени тук, ние оценяваме онази част от българската емиграция, която все още поддържа контакти с България.
това число, изпращайки пари. Пари, да. Но част от хората, и то не малка, вече не поддържат контакт с България. Тоест, това показва зависимост даже от сезонната миграция. Това е по-близко до оценките, които се правят за сезонна миграция. Тоест, не е добре страната или цели райони. Айде, за София това не се усеща. Обаче в районите, които изпъкват с високи нагласи или където влизат най-много трансфери, в тези изоставащи области, тази зависимост от време на реализация зад граници обезпокоително. Не става дума... Аз продължавам към въпроса, който вие загатнахте, дали хората с това са високо интелигентните българи, тези, които са установили, пък ние тук сме... Не е добре да се прави такова разграничение. Значи, за мен, във всички случаи, хората, които са зад граница, са по-решителните българи. Определено. По-решителните, едно. И второ, може би в някои райони хората, които имат... А в някои райони, може би и хората, които имат къде-къде по-малък избор. Защото вие сте прав. В София все пак имаш някакъв избор. Това не се усеща. По морето все пак имаш някакъв избор. В Пловдив, да кажем, имаш. Въпреки, но в някои райони, където да си намериш работа или въобще да започнеш бизнес, е почти невъзможно. Не... Да, уви, в някои райони... И хората райони... са принудени в някои райони. Буквално. Няма избор. Иначе това, което ние наблюдаваме, оценявайки квалификационната структура, доста хора са с образование. Доста хора с образование. Правили сте изследване колко от българите, които учат в чужбина, имат нагласи да останат там? Не. Не, това ще е да бъде интересно. Това по принцип може да се... Биха могли да се... Но аз ви споменах, това е трудно да се направи, защото българите зад граница, ние сме невисок процент сред чуждестранното население в тия големи. Дори в една Великобритания или Германия 2-3%. Значи това означава да се направи наблюдение специфично, нещо, което струва много трудно, много скъпо. Пари, да. И успехме да го направим в Испания, но пак трудно може да се... Това е отделна тема, образователната имиграция. Тук проблема за мен е, особено страни като Великобритания и Германия, да имат целенасочена политика, приемането на толкова студенти от Източна Европа, в това число от България, това е начин за селектиране на квалифицирано население. Тяхната политика, каквото и да се говори, тяхната политика дългосрочно ориентирана към привличане на това население, което е получило образователна степен там. Има възможности за... Тоест, как България... искате да кажете, това е част привлич... при тях. Да. При тях, мисля, че и в Холандия е така също. Това е част при тях от така дългосрочна, тяхна държавна, да не кажа национална политика. Абсолютно. Каниш и хората, студенти, учат се в добри вузове, отпускат и стипендии и така нататък. Но после те знаят, че една голяма част от тези хора, това са млади хора, образовани, очевидно интелигентни, ще останат. Да, това е инвестиция, която се привличаш прави... Привличаш мозъци. Точно това е квалифицирана работа. Това е инвестиция, която се прави за задържане. Не всички ще останат, разбира, да, разбира се, в една Германия или в Холандия, но в крайна сметка това дори не е, тук не става дума за политически коректно, не коректно, просто конкуренция за население. Да. За най-важно... И то за младо и грамотно население, да. Да. И има страни, които не случайно печелят тази конкуренция, и страни, които ви губим. И страни, които ви губим. И като може много да говорим за образователна реформа, за мерки. Със сигурност се правят неща, но значи хората, които го правят, това трябва да им пари под краката все пак. Защото това е конкуренция. Като стигнахме до лови губим, може би все пак трябва да кажем, има ли някаква политика, пък която бихме могли ние като държава да предприемем, защото ето сега аз питам и нашите зрители, въпреки че нашите зрители са по принцип хора, които са така по-патриотично, консервативно настроени, очаквате ли
Питам ги за очакванията, защото те няма откъде да знаят. Но очаквате ли повечето емигранти да се върнат за постоянно в България? Уви, само 21% отговарят с да. Повечето от зрителите с впечатление, че нямат ми 80% почти. Аз бих казал, че 20% е висок процент. Аз ви казах, нашите зрители са така малко по патриотично настроени. Те смятат, че надяват се, че България все пак ще успее. По теория, хайде да не се опитвам да представям нещата по един условен и либерален начин, но по теория след 7 или след 13 години има обратни вълни. Винаги има обратна вълна, която се връща. Тези страни, като които в момента отново губят население, като Испания и Гърция, поради кризите там, и те губят сериозно. Тоест, население, защото винаги са били, но преди това е имало вълна на завръщане. Може да се очаква. И... Само, че кога се появява вълната на завръщане? При какви условия? Сещам се за един добър, дава се, грубо казано, една добра практика в Мексико. Те имат 3-1 една програма, нещо като тези кафетите, които се рекламират. Това е $1 от емиграция, $1 от федерацията от държавата, $1 от общността. И това за инвестиции. Тоест образувате мексиканската емиграция, една от най-така сериозните, най-големите в света и образуват такива фондове на регионално ниво за стимулиране на инфраструктура, бизнес в общностите там, в общините в България. Аз смятам, че реално... В Мексико имате предвид. В Мексико. Да. Не казвам нещо подобно да се прави в България, но мисля, че за да има ефект, тази политика в тази сфера трябва да слезе от национално ниво на регионално ниво. Само там може да има някакъв ефект. Конкретно, турците също имат добри политики, то по отношение на трансферите. Смисъл, защото ние не коментирахме тук, но тези трансфери, те имат и цена. Хората, изпращайки трансфери по банков или друг път, цената е между 6 и 12% от тия 1 милиард, които влизат в България. Да, хубаво, добре, обогатяваме. Тоест, страната би могла да има политика за облекчаване на, т.е. за свиване на цената. Това да става по-евтино. Ние намираме друго решение, нали, т.е. българите заети зад граница, това става с кеш, по друг начин, нали. Т.е. има и не такива, но знам, че звучи общо, но този вид политики, миграцията, това е глобален проблем, това е макроикономика, световна икономика, но проблема може да се реши само на регионално ниво. Само на регионално ниво. Имаме съвсем малко време, но нека да включим някои зрители. Здравейте, откъде се обаждате? От Видин се обаждам. Причината за тая демографска криза, за тия... И ако спрете звука на телевизора, ще бъде чудесно. Партия най-много е допринесла за унищожаване на българската нация. Коя партия е в България? Добре, благодаря ви много. Зная какво специално вие очаквате да чуете, коя партия е допринесла най-много за тази мигрантска криза в България. Само че това, което можете да чуете, няма да реши проблема. Следващия зрител, добър вечер. Добър вечер. Здравейте, господин Иванов. Поздрави на вашия уважаван гост. Откъде се обаждате? От Бургас. Добре, слушаме ви. Може би много едностранчиво има възможност да виждам нещата, но в моето магазинче идват млади хора, които са дошли или са се върнали, или са се надявали да се върнат окончателно, или просто почиват тук. Българи, които категорично заявяват, че няма да останат в България. И когато си говорим, отговорът обикновено е това, че в България нищо не може да се планира. Че тук се живее върху плаващи пясъци. Може да ни те платят. Първо заплатиш бъде глупава, смешно глупава, мизерна. Може да ни те платят. После може да минат години, ми ти се съди като искаш там. Пак няма да си получиш парите. Не можеш да си сигурен за оцеляването си.
На улицата не може да бъде спокоен. Няма правосъдие. Хората чувстват и огромна липса на справедливост и на сигурност. И мисля, че въпросът дори не е толкова в парите, защото с тия хора, които съм говорила, това са около 10 семейства, млади, стигаме до извода, че ако може и с по-малко, но да има надежда, че нещата се променят, тази надежда я няма. Освен това, за младите и умните там и красивите, за едната част, разбира се, от тези, които излязаха, не съм съгласна непрекъснато, да не се натяква, че това, видите ли, е цвета на нацията. Никакво сме си, ние сме корена на нацията. Не, аз го казах и малко иронично, аз, защото някои хора си бяха, да. Аз също иронично го казвам. Казвам го, защото наистина е обидно непрекъснато да слушаме колко са умни, колко са красиви, как са успели. А специално за заминаването, сигурно огромна роля, за напускането на България, огромна роля има чувството на безизходица. И аз ще стана много решителна, ако трябва да спася семейството си. Има много хора възрастни, които гледат още по-възрастни хора или на тяхна възраст в чужди страни и пращат тук. Много, много е тъжно това, което става, но основното е това според мен. Няма надежда и не можеш да планираш живота си. Благодаря ви, благодаря ви за вашето обаждане и сега ще ви помоля за съвсем кратък коментар. Първият зрител много държеше да кажем, че основният виновник е Българската комунистическа партия, която и така нататък, и така нататък, ще го подмина това. Но второто обаждане... Той е прав. Тук спор няма, няма да влизаме в този... Не искам да кажа, дори аз пак се спасявам с теории. Има една теория The King Never Emigrates. Елитите никога не емигрират. А вече какъв точно е елит? Въпрос на избор. Второто обаждане обаче на нашата зрителка, доколко това не е на усещане, наистина се опира наистина, че въпросът даже много често не е само и не е толкова до пари, а до чувство за перспектива и за сигурност. Знаете ли, досещам се, че имаш един пик, условен пик на раждаемостта в България. Помните ли кога беше? Когато имаше един период, с доходите започнаха да растат, вярно беше временно, и когато хората, тези отлагани раждане, казаха, бе, явно нещата ще се подобрят, стабилизираме се, влизаме в Европейския съюз, я ние да се направим семейство, да се родим деца, след което при кризата отново рязък спад. Вашата слушателка е абсолютно права. Нещо повече, в тези оценки за миграционни нагласи ние редовно се опитаме да видим кои са факторите. Един от водещите фактори, ние там ги оценяваме по различен начин, но липсата на перспектива. Наистина, това е даже повече от материални проблеми или... Това се оценява по различен начин, но анкетите потвърждават думите на вашата слушателка от Бургас, едно към едно. С липсата, усещането и за липса финал, на перспектива. Като финал, вашето лично усещане, има ли шанс в България все пак тази тенденция да се пречупи до такава степен, че да не се стигне до тотално изтощаване на България, не само на трудовите ресурси, а до изтощаване въобще на България? Или какво ще чакаме някой другия да се заселят тук? Не, шанс винаги има. За мен шанс винаги има. Не искам така да звучи голословно, нито да... Нямаме кой знае какви основания за оптимизъм, но всъщност от нас зависи. И има нещо друго много важно. Значи това наистина е голяма загуба. Дали са 1 или 2 или 3 милиона. Това е голяма загуба за онова, което е в нашите сили все пак да постигнем, да, наистина да не почнем да се делим на успели и неуспели. Тоест, ние останалите в България не успели и това просто не е в наш интерес. И за съжаление усещането столица, е... Столица, провинция, град, село, умни и красиви, срещу грозни и не знам какви си. За съжаление... Това е... Не, той и в самите емигрантски общности има различни категории хора. Нали? Нормално. Добре. Но, нека бъдем оптимисти. Добре. Да завършим все пак като оптимисти.
Мой гост в първата част на предаването беше професор доктор Веселин Минчев, Институт за икономически изследвания, Българската академия на науките по темата за емиграцията. А виждате резултатите от нашата SMS-анкета. Само да погледна последният резултат. От тук, нека да се зареди, 24 на 76 станаха. Все пак 24% от нашите зрители са оптимисти, че повечето емигранти все пак ще се завърнат за постоянно в България в бъдеще. Дано те да са прави, а не другите 76, които отговарят с не. Благодаря ви, професор Минчев, за това участие. Сега, кратките новини, след което продължаваме с втората част от предаването. Съдът и топофикациите в съюз срещу гражданите. С конкретни примери за съдебни дела и за много странни съдебни решения. Мой гост ще бъде Стоян Грозданов. И така, продължаваме с втората част на предаването. Съдът и топофикациите в съюз срещу гражданите, както обявих вече, мой гост е Стоян Грозданов, математик, граждански активист и въобще човек, който първо е добре познат, уважаеми зрители, и второ е един от така най-сериозните бойци в битката срещу монополите, особено срещу топофикация. Господин Грозданов, да започнем с конкретната случка и конкретния повод. Виждам тук една декларация. Днес тя беше качена в вашия сайт, сайта Топофикация за луди решения, по-точно Facebook страница Топофикация за луди решения. Една декларация на гражданите, участвали в работната група за промени. Колеги, покажете го това нещо. Участвали в работната група по промени в глава топоснабдяване в закона за енергетиката. Няма да ви чета цялата декларация. Господин Грозданов ще ни разкаже по-така накратко и с по-обикновен стил какво съдържа тази декларация, но основното в нея е, че представителите на тези граждани, на гражданските организации, които участваха в тази работна група, напускат работната група в знак на протест. Защото, както те казват, основната цел на нашите участници беше да поставим търговските взаимоотношения между топлопреносните дружества и гражданите на законова основа, което включва изчистване на закона за енергетиката от разни текстове, които противоречат на европейското и на българското законодателство за защита на потребителите, да се поправят разните му неясни двусмислени разпоредби, и да стане ясно, простичко ясно, кой, между кои се сключва търговската сделка, как се отчита и така. Благодаря ви, колеги, достатъчно. Няма да чета цялата декларация, но вие изпратихте декларация до министъра на енергетиката, че напускате тази работна група. Защо така? То всъщност беше, то уръча на зрителите най-напред, то всъщност това беше след края на вече, което стоически издържахме до края. Тя се отлага няколко пъти, месец и половина трябваше всеки вторник и някои пъти, два пъти седмично тези събирания. По цял се добят от 1 до 5. Нали? Сега нещо... тази работна група, нали, е към Министерството. Към Министерството на енергетиката. Да, която трябваше да изготви промени, па да ги предложи... В глава 10-та топоснабдяване. Да, така, па след това да ги предложи, нали, те минават през Министерски съвет, влизат в парламента за обсъждане. Това е реда. Да, ние с заповед на министъра бяхме включени. Нямаше как да откажете Минушка Петкова. И така, че участвахме. Нещата можеше да свършат и за един ден, ако имахме срещу себе си компетентни хора. Значи първото нещо, което се оказва, те първо не знаят законите. Тотално са неподготвени по законите. Другото нещо, което интересно се случи, че част от техните хора взеха да взимат нашата страна. Тези, които все пак не са толкова с липса на морал. И третото нещо, което така се е много важно, значи те нямаха ясна идея какво точно ще правят. Значи, когато почваш да правиш ини промени, ти трябва отнапред да знаеш, целта е тази. Примерно целта е договорите, целта е да махнем федеретата, нали, и така нататък. Каква всъщност беше вашата цел? Сега, нашата цел
беше, ние отнапред знаехме, че няма да можем да, да се пребориме там, в крайна сметка. Постигнаха се някои работи, но все пак ние в момента не знаеме това, което в закона е записано, дали това ще стигне в крайна сметка, ще стигне като последен вариант, защото имахме случай, аз тук съм донесъл, примерно имаше един, има един член 149, само да илюстрирам, е това, ако мога да го видят. Тук това е от закона за енергетика, или не е една точка, или не е 1.6. В нея пише, че продажбата на топлинна енергия... Топлинна енергия, да, се осъществява чрез писмени договори при общи условия. Нали? И точка 6 казва между доставчика на топлинна енергия и клиентите на града. Това сме ние. Значи, този текст урежда нашия случай. Така, добре. Сега, обаче, понеже Топлофикация казва, че няма доставчик, това сме го разискали много пъти, т.е. няма собственик на топлоенергията в сградната инсталация, а то не може да няма, няма доставчик и затова този текст няма как да се приложи. И всъщност успях така след доста, сигурно 15 минути убеждаване да вкараме, че от топопреносно предприятие или доставчик, нали, да вкараме, така че Топлофикация при всички случаи да влиза там. И го записах. На другия път, като отиваме, закона, това, което го записахме, вече го нямаше. Нали, те явно се виждат. Други, имаме, примерно, тук много се борихме за, пак 15-20 минути, се разправяхме, ето го, член 153. Ето го, това е. Това е въпросният член, който се спекулира, че създавал клиенти на сила. Нали? Той има така, самият текст обаче е такъв. Член 153 от закона за енергетиката. Така, вие се опитате да показвате нещо на камерата, но така тази работа няма да стане, защото камерата не лети. Защото не съм... Колега, задръжте, ако обичате. Така, да, говорете. Така, член 150, там гласи, че сме клиенти... Където клиенти... топлина енергия от СИКа. Кое е това СИЦА? Обяснявайте съкрещенията. От сградната инсталация. От сградната инсталация, така. Клиент на топлина енергия от сградната инсталация, подчертано е топлина енергия. Сега, отдолу се написал, може да си клиент на ЧЕС. Така. Тогава ЧЕС ти издава фактури, нали така? Така, да. Може да си клиент на Софийска вода, Софийска вода ти издава фактури. Вярно, и ги питаме, издава, добре, да. Поне си клиент на топлина енергия, издава, да. Да. Ако си клиент на топлина енергия, топлината енергия ще ми издели и фактура. А не издава ли? Еми, топлинната енергия няма как да издаде, тя е една сток. И тук накрая се голяма разправия вкарахме... Ето, нарочно направя аналогията хората да направят. Какво се опитвате да ми кажете? Че отново се опитват... Безсмислен текст говорим тук. Отново се опитват в промените в закона за енергетиката, в тази глава, отново се опитват да вкарат някакви абсолютни безсмислици. То в момента които е да може... Ама той в момента е такъв, но тук виждам още безсмислици. Които в крайна сметка, като попаднат съда, да може съда да се ги тълкува, както му дойде. Да. Нали, клиент на топлинна енергия. Добре, да. Какво означава? Нищо, това е безмислен текст и с големи разправи успяхме там да вкараме, че на собственика на топлинната енергия. Аз не съм клиент на вода, вие сте прав, и не съм клиент на електричество. Да. Аз съм клиент на доставчик на вода и на доставчик на електричество. Точка край. Да. И доставчикът е конкретен. Дали ще е ЧЕЗ, дали ще е ЕВН, дали ще е Софийска вода или пък ВК Бургас, примерно, няма никакво значение. Точно така и с голямо усилие ги накарахме да напишат, че на собственика на топлинната енергия. И те по едно време, като загряха, скочиха там и не... остана се пак този текст. Вика, дай да пишем топлопреносно. Викам, защо ще ги изброя? То може да е топлопреносно предприятие. Няма как да е, защото то е продало долу в абонатна станция. Но всичките други да ги изброяваме, които могат са собственици, те може и аз да я купа и да я продавам после на... в сградата. Може като домоуправител да я купа и после да я продавам, да разпределям на другите. То не мога да я продавам, защото не мога да издам такова. Не мога да издам фактура, нали? Другото нещо, което се опитахме, също... Хайде преди другото нещо, аз да обявя въпроса, колегите вече го изписаха на нашите екрани, ама искаме да ви попитаме, уважаеми зрители, ще се обърнете ли към съда, ако смятате, че Топлофикация ви мами? Тоест, смятате, че ви мами, че ви е надписала сметките, ако че ви иска някакви суми, които вие сте платили, или пък смятате, че са надписани, не трябва да ги плащате, ще се обърнете ли към съда? Това ви питаме.
Знаете как можете да отговорите на въпроса, като изпратите SMS на кратък номер 1914 с текст да или пък текст не. В процеса на разговора ще стане, така, ще поговорим за конкретни съдебни казуси, с които се сблъсква моя гост и неговите съмишленици, ама те се сблъскват и колко хиляди бяха в София? Еми 150 в момента хиляди са действащи в момента дела, общо са 250 хиляди някъде грубо. Те, да. Така. И добре, това, за това след малко. Така че те същат нещата се сблъскват със съда, другите чакат. Чакат, повечето чакат. Защото има сега ги плашат много хора и ми се обаждат, почти всеки ден ми се обаждат с разтревожени пенсионери и така нататък. Но да се отидем на... Кажете ми, вие в крайна сметка, но знаехте, че няма да стане толкова лесно, но отидохте, защото искате какво да се промени, Бога ми, в тая прословута глава топлоснабдяване в Закона за енергетика. Какво простичко и ясно, опишете го. Еми, значи, основното нещо, ние искахме търговската сделка да се регламентира как става. Сега мога да кажа с три думи как това е елементарно и всеки един може да се сети, който гледа, то не е нещо сложно. Има един по-особен момент само в него. Значи, топлопреносното предприятие, производителна топлина енергия произвел. В случая от София говорим, да кажем, това е топлофикация София. София. Така, за да стигне до помещението, в което ще се използва, ще отоплява помещението, в крайна сметка тя отива до някакво помещение, което ще го отоплява. Нали? Така, да. Преди помещението тя отива в сградата, така, която ще отоплява. И по пътя може да има топлопреносното предприятие, така нареченото, което може да има различни топлопреносни предприятия, да ги наречем посредници. Един я купува от производителя топлина, не от теца. Примерно топлофикация от теца, и другия, продава примерно на вас. Да, той може да има някъде тук в района, да има да се разделя едно топлопреносно предприятие, да кажем да е за Искър, другото да е за Исток и така нататък. Може да има няколко посредници. Така, добре, да. И в един момент отива до сградата. Ето тока е така, да, да, произвеждате ли производители, обаче има различни електроразпределителни дружества. Да. Примерно говорим, да. И в един момент тия до сградата, може да отиде и до затворен комплекс, но това е подобен случай. Аналогия има, пълни аналогии. Значи, като отиде до сградата, там сградата може да е самостоятелно, детска градина, такова, юридическо лице, и всеки един, който продава по веригата, може да издаде до тук фактура и издава фактура. Но, на юридическото лице, което е примерно детска градина или училище, или пък то става производствено предприятие. Че този, който продава, той трябва да може да издаде фактура. Така, да. Да, той издава на училище, детската градина или някакъв еднофамилен блок, еднофамилна къща и край. Тук завършва. Нали? Той вече по общия помер, там каквото става, се купува. Но може вътре, както е в многофамилните сгради, като се докара стоката до абонатната станция, там вече имаме два варианта. Единият вариант е да се продаде горе на нас, който е работещия вариант. Да се директно да го докара до апартамента, а другия вариант е да го продаде на някаква подмножество на етажната собственост, на някакви собственици, които вече не могат да издават и те вътре не могат да издават документ за продажба и вътре трябва да си го разпределят. Нали, те вътре трябва и това става, те трябва да имат вътрешен договор помежду си, така че някой, ако не платива по този вътрешен договор, да може пък него да го съдат. Нали. И това може по член 410 много бързо да стане. Така че нещата се връзват много точно и ясно. За съжаление, не искат този модел. Просто това е с един-два члена става, вместо там 30... Защо не искат този модел? Защото той е просто ясен и той е всъщност законният. Те, например, казват, не са наясно с документирането на сделките. Това скоро са наясно от посещането. Да. Точно това е. Значи, те казват, ние продаваме. Къде продавате? Да, долу. А документираме сделките горе в апартаментите. А продава долу в абонатната станция, което е абсолютно недопустимо по закона за ДДС. Нали? Не може място на продажбата ти е долу, а да документираш на някакво друго място, на друг получател. Както сме говорили много пъти, обаче те работи не искат да ги възприемат. Не знам, защо, не съм много сложен. Защо обаче? С какво се мотивират? Ще възникнат проблеми при събирането на сумите, ако се действа така? Или пък от това, че няма... Ако продаваш долу на входа, примерно, на когото всъщност продаваш?
Всичките собственици там са сключили някакъв договор. Ами, ако, те ще имат едно чисто или две... практически, ами ако... Те ще имат едно или две упълномощени лица. Ето какъв е моделът въпрос. Едно или две упълномощени лица, на които се пускат фактурите. Нали? Примерно пускат, ние сме колектив тук и на нас двамата пускат по поръчка. Добре, но трябва да се продавам апартамент, да. Идва друг човек. Не, с него нямате договор. Има договор вътрешен, като един ще напуснеш договора, напускаш договора и евентуално друга се включва или не се включва. Нали? Нали, там като някой напусне, както е всеки договор. Някой като си прекрати договора, той се събират и преразлежат, нали, вътрешния договор. Нали, може да се задема да се откажат, ако се окаже, че повече не могат да продължават по това начин. Но да се защитят, може, примерно ние двамата да се защитиме, може да събираме ние авансово някаква сума от хората, които сме във вътрешния договор, да имаме, за да може да платиме една вноска, примерно от топофикация горе-долу, за да не може да сме капо. Нали, иначе, ако все пак някой ни излъже, заповед по 410 с договора вътрешния, бързо изпълнение и нещата са ясни, нали? Така, добре. Нали, сигурно, така, понеже това са нови моменти, хората не може да такова, но така по принцип се функционира при продажбата на други стоки. Значи има неперсонифицирани дружества, което точно по този начин горе-долу се действа. Ако се върнем, примерно, там на групата, на работната група, там имаше един член 150, също член, който се използва манипулативно от топофикация от съда, че общо условие били договор. Нали, чрез само по силата на общо условие можело да съдат някой. И не искахме изрично да се запише, че чрез писмен договор при общо условие. Нали, да се конкретизира, че писменен договор, като скочиха, те първо го написаха, после скочиха. Как така? Няма, не може. Е, викам, дай тогава да запишем, че писмени, такова, без да се сключва договор. Писмени условия, общи условия, без да се сключва договор. Да го запишем изрично, с договор или без договор. И не искаха и това да запишат, защото искат да може да се тълкува, нали? И в един случай са Европейската комисия няма как да запишат, че общи условия, само при общи условия, без да има договор, това не могат да го запишат, нали? Но иска да може да се тълкува и така. И нали, оттам разбрахме, че ние, примерно, ние там, които бехме, единствените недоволни сме ние, които сме там, колко човека бехме. Всички други са доволни, включително и те, които са 250 000 дола, и те са доволни. Разбрахме, че, както и Иван Иванов се изказа, че не сме дорасли да си включваме договори, тъй като ДКЕВР ще ни защитават правата и те не ги защитават. Ние просто не. Аз не знам дали зрителите разбраха иронията ви. Единствените недоволни сте вие, в смисъл сред... Това от КЕВР ни го обясни госпожа Калева. Ние сме единствените доволни, които сме в групата. Всички други са доволни от топофикация. Между другото, там имаше хора, примерно Ивиан Пловдив, Ангел Киров, който е там на пловдивската топофикация. Сега Пловдив хората става да не ме гледат накриво, но с този човек, като... Той имаше даже едно момче с него, като му обяснихме нещата и като говорихме, ми той горе-долу с нашите позиции и едно от предложенията, които преди това ги обсъждах, той го направи, да няма клиенти битови и небитови. Що трябва да има битови и небитови клиенти? Клиентът си е клиент. Нали? Така че имаше и други неща, които каза и ги подкрепихме. И така нататък. Аз, например, споменахме тук в предварителен разговор, че имаше примерно накрая техният Куюмджиев, който е Димитър Куюмджиев, поиска да включи специална клауза в закона за тези, които са необитаемите апартаменти. Те са към 70 000. По данни на топофикация, може би са и доста повече, които няма нищо. Нищо не се там... Не се, нито топла вода, нито отопление. И това е огромен. Топофикация вика, това е частен случай, частен случай. 70 000 случаи. Да си го запишем в наредбата. Аз, разбира се, го подкрепих Куюмджиев, въпреки че... Както трябваше да се запише в наредбата? Сега в наредбата да се запише какво става с те, които са необитаемите апартаменти. Нали? А какво става с тях? И ми искаха нещо да запишат, но го отложиха за наредбата. Обаче сега обяснявам на човека, че като иска това да го запише в наредба, все пак в закона трябва да остави текст, че това с необитаемите апартаменти ще се уточни в наредбата, за да даде възможност наредбата да по този въпрос да се... Така, това е по закон за нормативни такти. Гледаме, чуди се, сега то ли нещо да не ме пърза. 15-20 минути се чуди и там една друга жена пак ме обясни.
И накрая решиха да го запишат, нали? Но не се знае какво в края на края ще остане. Значи, както и тук сме казали, в момента закона за енергетика в частта топлоснабдяване, то е една такава дреха, която е изцяло проядена от мълци и все едно да се опитаме да я кърпиме. Там се изисква кратки ясни текстове, 10 члена и не повече. Те са сега в момента 31 члена, даже 32. Ние тези неща сме ги записали, сега очакваме, отишли сме там, сега очакваме, разбира се, да видим какво ще каже министър Петкова, защото тя първоначално каза, че ще има договори и сега очакваме да се произнесе, да видим дали ще се изметне или просто има индикации, че ще продължи работната група, да видим какво ще стане, защото ако седиме вкъщи, се откажем, не, просто нищо няма да се случи, това е ясно. Записаха се и две лоши текстове, които отвърлиха вече фирмите за дялово разпределение. Не знам дали ще остане. Значи, като купи, ако долу купи етажната собственост, тя може да си наеме фирма за дялово разпределение, може да не наеме. Може и самостоятелно да извършва или да възложи на господин Иванов за 3000 лева да й прави да една екселска месечно таблицата с разпределението. За кого? За малко, ако е за 3, за 4 ще предложим нашия блок. Да оставим шегите на страна. Има успешни топлофикации, между другото, които са без фирми за дялово разпределение. Примерно една Варна казва човека, че там много са рядко съдебните дела. Изключително рядко. И те там се грижат за клиентите и така. Те са малко там, не са много, но... Аз още да кажа, там клиентите са доста по-малко. В Сливен насам, но там вече почват да ги махат фирмите за дело, който иска да сключва, но това договорът е по желание. Примерно имаше един такъв въпрос задават от техната група. Може ли да задължим гражданите да сключат сдружение? А да направят сдружение? Да ги задължим да сключат сдружение. И сдружението как ще ги задължиш, като то е доброволен акт? Никой не може да го вкара, за да... Надявам, ако стане така, както вие предлагате, че топофикация или там топопреносното дружество, топофикация, махаме топопреносното, за да упростим. Да. Топофикация се докара от топлината до входа. Да. Те и на кого я продава, ако нямате сдружение? Продава е на хората, на които са се сключили вътрешен договор и на упълномощеното лице. Ако не са сключили вътрешен договор, на кого я продава? Няма да я продаде. Значи, те трябва да има желаещи, които да купат. И те вътре трябва да се оговорят, ако долу ще купат. Това вариант е неудачен. Чакай, защо трябва да се оговорят? Нали? Току-що обяснявате, че сдружение не може на сила. Не искаме да се оговорим, но искаме да получаваме топла енергия. Те искат на сила да стане всичките, да принудат всичките етажни собственици да станат сдружения, и то сигурно юридически, нали, някакви лица или асоциации, нали, което не може да стане, никой не мога да вкараш на сила. А в сградата ние можем, не всички хора, част от хората, искаме да се отопляваме другите по друг начин. Нали. И тези, които искаме да се отопляваме, ще седнем и се разбереме. Да, по-равно ще я плащаме или не, по уредите ще засичаме и ще го разпределяме. Нали. Ние се оговаряме вътре, сключваме си договора и тогава поканваме топофикация. Ето, елате, дайте да сключиме договор, ще пишете фактурата на той и на това. Така. Преди да... Но това е неустойчивия модел. Той е неработещ модел. Кой? Е той, който го коментирам. Значи те трябва да си доставят горе в апартаментите и директно с гражданите да контактуват. Той е общата продажба, този модел е неработещ. Той ще проработи в много малко места тук в София. Аз точно това ще да кажа, че особено пък и при българските условия ще доведе до спорове, скандали, съдебни дела и така нататък. Най-добро е договора с крайния потребител да бъде с съответно това, което доставя топлоенергията. Естествено. И тук вече увисва обаче пак големия въпрос, а какво правим с гранната инсталация, топлината, която тя отделя и всичко останало. И отново се сблъсквате като така челно, като овен челно с стена от неразбиране и нежелание да се промени. Ама това отпада моментално. Значи, почне да се сключват договори, с гранната инсталация отпада. Това въпрос отпада. Защо? Ако продават долу, гранната инсталация, топофикация вече не ги интересува. Така, се е продали, нали? И край. Но ако продават горе, това, което е с гранната инсталация, ето го. Ето го, тук е стандарта. Стандарта казва така. С тези разпределители, ето го стандарта. Това е купен. Тук е много интересно, че това трябва да се купува. Но това е друг въпрос, мога да го засегнем. Това е стандарта за тези разпределителчетата.
Значи, по техните единици те трябва да знаеш колко е киловатт час. Така. И, така, може да се сложи и някакъв процент за сградна инсталация. Това е приложение, така, което не е задължителен, който да е известен от преди това. Нали, ако е по-голямо. А, да, е ясно. Да може да се го сметнеш простичко. Да. А не да се чудиш, Бога ме, всичките тези неща да са ти ги написали в някакви цифрички, какво означават и колко ще излезе накрая. И после пак е ясно колко е една единица. Значи, като ти сложат една единица, ако 1 киловатт, и ти сложат 30% за сградна инсталация. Примерно става 1,3 киловатта става. И ти си знаеш, гледайки единицата и знаеш. Сега, те го четат, както дявол чете Евангелие, ти ги питаш едно нещо по стандарта, те четат нещо друго и не отговарят, разбира се, но това са... Така, неща, не сме изписали телефоните, но започнаха да звънят зрители. Надявам се, че... Добър вечер, чуваме ли се? Добър вечер, намали. Добър вечер. Да, здравейте, директно в ефир сте. Ами, задайте въпрос или... Господин Иванов. Да. Гърденко съм, Бургас. А, здравейте. Здрасти. Топлофикацията ще ни достава топло до апартамента. Така? А, но тръбите са наши. Ние, когато купихме жилището, нямаше никаква топлофикация в Бургас. В 80-та година аз организирах в нашия блок, купихме и радиаторите тогава, а когато купихме жилищата още в 73-та година, ние ги платихме на съвета и си купихме жилище заедно с тръбите. Топлофикацията дойде на готово. Те нямат собственост и ще ми упражняват бизнес върху чужда собственост. Аз съм си платил тръбите и ме задължават сега, без да се вкарва топлоенергия в моя апартамент, защото аз не ползвам нито радиатори, нито топла вода, а тръбите, които не минават през апартамента, минават през шахтата отдолу до горе, те са извън стените на апартамента. И ме карат всеки месец да плащам по 20 стотинки. 10 години ме задължиха, платих 16 лева и сега ми пращат всеки месец писмо, че имам да дължа. Един ден сигурно ще ми отворят вратата да влезе съдия изпълнител за 16 или за 17 лева, за това, защото им дължа. Пак малко, са ви писали да ви кажа. На някои места знаете ли какви сметки пишат? Това е защото според тях топлината тя влиза при вас и тя влиза през стените. Цялата сграда се затопля благодарение на това и те, и вие трябва да си платите за това. Не са ви накарали още и за въздуха, който влиза да си платите. Нали? Защото и той, и въздуха влиза. Отвънка слънцето също влиза. Имам предложение. Да, слушам ви, да. Топлофикация да си построи отделна инсталация от блока и да си продава на желаещите топлоенергията. Това дали ще бъде топла вода, дали ще бъде отопление, но отделно да бъде от собствениците на сградата и от собствениците на тръбите. Добре. Първият ми въпрос. Имате въпрос, да. Задайте го, да. Да попитам. 15 абоната, които не ползват нищо, нито топла вода, са се подписали. Само 8 абоната ползват. Имаме ли право да се откажем въобще да спрат топлата вода? Добре, благодаря ви. Сега, не знам как е по норматив. Става въпрос за топла вода обаче. То е същото, нали? Само топлата вода. Значи, 15 се подписали, 8 обаче искат да ползват топла вода. Ако стекнем по техните фалшиви разпоредби, като са така ли, че са дерогирани, 2/3 няма, нали? Но там трябва да гледате по идеални части. Фактически не им стига, за да станат 2/3. Ако са 16 на 7, ще имат 2/3. Да, и трябва идеални. То по идеални части, между другото, се гледа. Така че е по-сложен въпрос. Но това е абсурдно. Значи, той човека, между другото, правилно каза, че преди да продават на нас, те трябва топлофикация да имат и договор с етажната собственост за използване на общите части. Помещение, къде да си сложиш абонатна станция, ако ползват нещо друго от общите части, те трябва да имат договор за присъединяване, което така е известно. Чак тогава могат да сключат договор за продажба. С който успеят да сключат, ами с него ще сключат. С който не успеят, няма да сключат. Това е толкова ясно. Питат, ами какво стане, ако не сключим договори? Ами просто няма да сключите договори, няма да има продажба. Нали?
Така че по закон те трябва да имат договори и могат да продават. Иначе се касае за това, много път сме говорили, за непоръчена стока, чакаме ги ВКС-то да се произнесат. Между другото, аз така станах някакъв експерт по топофикационните въпроси към Федерация за защита на потребителите. Кърлев Грето беше. Mm-hmm. Сега ще се вземе пълномощите от тези дни. И там много хубаво становище изпратиха Федерация за защита на потребителите до Лозан Панов, нали, който е във ВКС. Председател на Върховния касационен съд. Председател на ВКС-то, изключително добро. Така че мисля, че сега не могат да се оправят съдите с ВКС, че не са наясно с европейските регламенти, европейски директиви и така. Въпросът е просто се изпълнява ли европейски регламент за защита на потребителите, няма да се изпълнява. То това е въпрос. Аз го имам тук. Говорите, че топофикация София води там над 100 хиляди дела срещу длъжници, 150 хиляди. За какво бе, Бога? Ма те не са длъжници тези. Да, добре, срещу клиенти. Те не са и клиенти, защото няма договор. Добре, срещу граждани. Срещу граждани. Така, добре. Чакай момент. Господин Грозанов, разбрахме се телефона да го изключите. Чакай, това сме го забравили. Извинете, уважаеми зрители, понякога се случва дори веднъж и аз бях забравил моят телефон, нищо, че съм говориш за да го ставам там и нещо. Да, няма проблем. Слушаме. Така, мога да покажа как работят топофикация, нещо, което не сме показвали тук. Сега, има един, той се казва Данчо Стоянов се казва и сина му. Значи, може да покажете договор. Чакай, кое да почне? Сега, искате ли преди да го покажа, понеже много упорито звънят граждани, нека да ги уважим и след това ще покажем този договор. Да, куриозен случай. Добър вечер, вие сте в ефир, говорете. Ало, добър вечер. Здравейте. Откъде се обаждате? От Враца. Слушаме ви. От Враца. Да, казвайте, да, говорете. А първо искам да попитам господин Грозанов, защо Федерацията за защита на потребителите, двата телефона, които са дадени от услугите, въобще не се обажда никой. Ами, няма как да и съобщи. Аз там не седа, нали? Така. И след това, аз съм също една гражданка, която трябва да заплаща сградна инсталация за гарсонера на моите родители, които са починали, и 5 години вече съм я заплащала, а след като излезе разпореждането на Европейския съюз за това, че който откаже услугата нямат право да му начисляват гражданска инсталация, задължи ме за 77 лева, вече съм осъдена за 350 лева. Така, господин Грозанов, мога ли да получа телефон за връзка с господин Грозданов, с когото искам да разговарям отделно? Добре. Имате ли... Или тук да, ако има компютър, или може ли, да имате ли компютър и интернет? Да, не, нямам интернет, просто ако може по телефона. Ими да кажа GSM. По телефона малко сложна работа, но... Добре, кажете ако... Той може... Не е тая. 0888 30 82 97. В момента е изключен. Макар и се закъсне. Успяхте ли да го запишете? Ами да го повторя. 0388 30 82 97. Да, благодаря много. Добре. Благодаря ви. Не е хубаво така да се съобщава телефона в ефир, искам да ви кажа, защото както и да е. Не разбрах за неработещи телефони на Федерацията за защита на потребителите, но нашите зрители трябва да знаят, че има различни организации за защита на потребителите. Има една комисия за защита на потребителите, може би там е звъняла нашата, което е различно нещо. Което е държавния орган. Те е държавния орган, да. Има Федерация на потребителите отделно. Това има, е обществена орган. Така, обществена организация, тъй че нека да... Не, въвеждаме хората в заблуждение, че телефоните не работят. Добър вечер. Добър вечер. Здравейте, откъде се обаждате? От Варна. Слушаме ви. Прави впечатление предложението за промени в закона за съдебната власт. Да се отнемат правата на адвокатите да подават колективни жалби срещу съдиите.
И така не остана институция, която да се бори с престъпно влияние на съдиите. Въпреки че до 90% от гражданите няма доверие в съда, правосъдният министър предлага още по-голяма независимост на съдиите. Тъй като законът се обсъжда в парламента, предлагам да се допълни, освен звукозапис на съдебните заседания, да се прави и видеозапис. Съдебните протоколи да се предават подписани от съдиите веднага в съдебната зала. Това страните по делата ще разполагат с доказателства за извършените в съдебното заседание съдопроизводствени действия. Търсене на отговорност от длъжностно лице, когато незаконно причини други му вреда, е възможно по член 281 от Наказателния кодекс. Съдиите, прокурорите и следователите не носят наказателна отговорност за техните служебни действия и за постановените от тях актове. Освен ако извършеното е умишлено престъпление от общ характер. Така е, да. Така. И затова в член 283 от Наказателния кодекс вместо се наказва за лишаване от свобода за 5 години, до 5 години, да се добави лишаване от свобода от 6 до 10 години. И тогава няма да бъдат защитени, че не са направили престъпление от общество. Добре, уважаеми наш зрителю, само че ме вкарвате малко в небрано лозе. Аз по принцип образование не съм юрист, и освен това, конкретно в тази материя, която в момента я обсъждате и предлагате, аз не съм я разглеждал, не съм добре запознат с конкретните тези неща. Така че изслушах ви учтиво, може би има логика и сигурно има логика във вашите думи и във вашите предложения. Аз мога да кажа две прекъсни. Аз не мога да коментирам, ще дам възможност на госта, поне там, където се е сблъсквал, понеже той с някои от тези елементи на законите и на съдебната система се сблъсква редовно, той да коментира, но не очаквайте все пак пълен коментар на всичките ви предложения. Просто. Да, слушам. Значи човекът много правилно каза. В момента в Софийския районен съд протоколът, за да си вземеш протокол, ако не го обявиш в съдебното заседание, после трябва да пуснеш молба, да ти разреши съдията. Съдията да ти разреши и чак след това, докато там се моташ, той те преклодира. Тоест казва, че вече не може нещо, което искаш да правиш. Много е прав човека. Между другото, в момента точно такова едно дело е заведено от нашата група. Той се завежда в окръжния съд или в случая в Софийски градски съд. Срещу съдята, едната съдя Таля Плахчиева, заведено дело. Са на 21-и имаме делото. Защо? Дело. Понеже не е предала протокола? Понеже там имаше много лошо държание и така нататък. И това са много нещата. Нали, цялата идея се разкрива, нали, цялата е... Но вие се спомняте в предното предаване, разказахте случаи, в които точно с неточни протоколи и с задържане на протоколите ви провалят възможността да реагирате, съответно да оспорите някакви решения, някакви доказателства и така нататък. Все пак ние не ги такова, но те тълкуват вече превратно някои неща. След като те са ни забавили и ние не са ни дали възможност в едно седмиче срок там нещо да реагираме, нали, той като съдята ни забави. Така и изтървахте срока. Вика, изтървахте срока, ама ти не си ми дал протокол. Същото и за звукозаписите. Човекът е много прав. Сега видеозаписите по-трудно, но те имат и видеозаписи. Веднъж вече ни снимаха, докато ние ги записаха, те пък ни снимаха. После се опитаха да ни пускат съда, но се оказа. Сега, куриозен случай, за който говорих. Така, ето набързо ще телефона разкажа. Няма разпрязване, да. Ще звънете други, нека да го опишем първо. Куриозни случаи, ще кажа и после накратко и за още един, те са два много куриозни случаи. Ето го човека, това е договор с фирма от другата страна. Ето тук е фирмата, как се казва, по земли беше. Нещо. Има някакво значение. Фирма B-Max. B-Max. С фирма B-Max с някакъв управител, някакъв друг. В овче купел. Така. Вижда се, че е в овче купел. И? ЖК, овче купел. Да, този имот е извън блока. Така. До него няма ток, няма вода, няма улица, няма нищо. Не обитаемо общо взето. Така. Ето тук на кого издават за този имот заповед за изпълнение.
Момент, нещо не мога да разбера. Какво като няма ток, няма вода, няма улица? Може би има... Той имота не е акт там 16 или какво няма. Нали? Добре, няма пак. Може би има парно. Той е предвиден за магазин. Няма парно. Затапено е всичко. Няма ток, няма... Ето ги протоколите. Аз и те са протоколите. Така е, момент. Ето ги протоколите. Няма тръби въобще, така ли? Да, затапено е там, което нещо минава малко, е затапено и няма. Ето, протоколи са издадени тук. Са достатъчно протоколи, да не ги показваме. Те са от 2009 година. Просто няма парно и топа вода, то няма и студена вода, е тук и няма и тръби, затапени са. Няма никой там. Така, и какво стана? Значи, имота е в Овчи купил. Те. На някаква фирма с някакъв управител. Издава се заповед за изпълнение, ето го тук заповедта за изпълнение, на Петър Йордров Стоянов, който живее в ЖК Белите Бризи, в апартамент 20. Някой се там, да, така. Някой. Той не живее в този апартамент, между другото. Значи те са издали някакъв друг апартамент на друг адрес, на друг човек. Нали? Издават заповед за изпълнение и го осъждат на първи станция. Покупко-продажба на топлинна енергия в ЖК Овча купил. Да, ето заповед. Тук е договор. В резултат на този договор, въпреки че там нищо не се доставя, защото няма и тръби даже. Ето ЖК Белите Бризи, отзад по-добре си личи. Апартамент 22, той не живее в този. Запорират на човека... Не, осъждат го на първа инстанция. Осъждат го на първа инстанция, да. Сега втората инстанция. ЖК Белите Бризи. Чакайте сега, това... Грешка ли е какво? Не, няма грешката. Съдята в решението по делото констатира, че този договор е действащ. Няма за него, че е спрян договор с някаква друга фирма, с такова. Но осъждат човека, като го третира в делото, в самото решение по делото, в половината го третира като битов клиент, а в половината, другата половина, като не битов клиент. Не битов е като собственик на магазин. Да не би човекът, който... А това е договор с небитовите клиенти, така наречените. Да не би човекът, който е осъден да живее на този адрес Белите Бризи, но като управителна фирма да е сключил договор там за имота в Овче купил. Макар че тук аз гледам и имената не съвпадат. В един случай е Борис, в другия е Петър. Да, поне Петър и Павел да бяха, да кажем, че се объркал съдията. Това са документи, които топофикация. Между другото, те са му изпратили на този човек, защото ли имали... Да не са объркали номерата на делото нещо, господин. Не са объркали. Вещо лице съобщава съвсем дипломатично, че има устни сведения, че този имот сега бил собственост на Петър, нали? Този, който има устни сведения. Има устни сведения. Да, по устни сведения. И те му изпращат на него, миналата година му изпращат писмо от топофикация, елате да сключиме договор, нали, което казва, че няма договор. Нали, самото това и те писма, тук е едно дебело дело такова. Той човека доста добре разбира и се защитава. Бил е на много високи позиции. Ако влезе при въпросния съдия някой и твърди, че има устни сведения, че вие сте вещер, съдията дали ще постанови да ви изгорят наклада? Не, бе, питал съм. Устни сведения. Сигурно, ако срещу мен е топофикация, няма начин. Това е другото са, което е дело, което го отложи. Различни хора, да. Различни имоти. Да. Понеже някой бил имал устни сведения, признава се, че няма сключен договор и той е осъден на първа инстанция. На първа инстанция са. Аз предполагам, че това все пак ще падне на втора инстанция. Но... Написали сме там. Не е много ясно, защото ако донесат... Ето тук имам за втора инстанция квоста. Има един Любо Василев, то е нарицателно. Но имаме сега един такъв случай, когато човека пак такъв с договор за фирма. Нали? Те трябва да му дават фактури, той да си приспада десето, но те не му дават фактури. Да, и той се обажда по някое време, те му казват според тях какво им дължал. И той плаща. На 9 септември, мисля, миналата година беше. Плаща, но в същото време той плаща по банков път, а дъщеря му плаща, същите суми ги плаща по касов път, защото той и тя разбрала и без да се разберат двамата, ги плащат двойно. Така. Плюс това пак са обадили и са им... Те между време са им дали някакви фактури, които ги имам в делото. Момент, пак да уточним. Вие познавате случая, малко прескачате. Говорим за един и същи имот. Апартамент Хикс, да кажем. Не, да. Апартаментът... Там на друго място. Хикс. Да. Апартаментът Хикс. Да. Един и същи имот. Който е... Човека получава там, съобщават му, че мери колко се плаща, сметка, и той си плаща по банков път. Дъщеря му също обаче е проверила, вижда, че има да се плаща, без да знае, че междувременно баща е платила по банков път, вероятно в рамките на 1-2 дни тя плаща по касов път. По касов път. Така, добре, но тук два пъти е платено. Тук два пъти е платено. Какъв е проблема? Да. Само два пъти е платено и
Те, които са сега, тя... Значи, би трябвало, като се обадят на топлофикация, те да се засекат, нали? Ето, тук е платено. Защото те си искат фактурите да си приспават ДДС. Така... Понеже топлофикация не им дава фактурите, те се обаждат и, нали... И те сега даже са платили и сега до издравителната сметка, без да имат издравителната сметка, и което не може. Хубаво. Значи, така, имаме два пъти платена сметка. До тук е ясно. После какво става? И сега му се завежда дело, защото е платил само два пъти. А защо му се завежда дело? Завежда му се дело и вчера. Оня ден. Момент, момент, му завежда дело, нали е платено? И ми казват, че не е платено. Казват, че не е платено. Те там просто не може. Нашите хора ходиха и се оказа, че там... Един е отговарял за банковите преводи, главният счетовител, другата е отговарял за касата, главният счетовител не знае. Тези хора нямат ли дали, по банковия път, след като са платили, остават следи там в има документ. Има ги документите. А когато се платила по касов, дали получава се пак някаква бележка там? Има ги, разбира се, и те са точно по определени фактури. Е, добре, като ги представиш на топлофикация, не казват, извинете, сгрешихме, значи е платено. Сега, значи те са представиха сега. На съда. Те са представиха на топлофикация те едни и делото беше онзи ден. А те между време са им образували и дело, така ли? Да, делото е образувано. Преди колко? 15-та година така. Образувано. Сега да не... Аз го гледах делото. Значи там е надплатено около два пъти. Не всичко е платено два пъти, нещо е платено два пъти, част от сумите. И му правят дело и ние сме отишли 10 човека отвънка и чакаме да ни викнат. Преди нас има друго дело и по едно време гледам нашето дело отложено. А то какво се случва? Влезнава... юристката на топлофикация със съдята се разбрала нещо и делото е отложено. Без... Ние случайно, нали, а те трябваше нас да ни викнат, това е процесуално нарушение, да видим що се отлага. Това да го насрочили сега на 21, но ние не знаем. Не, точно не на 21, на 27 юни. А ние искахме да влезем навътре на съдята и да обясниме. Нали. И отвънка юристката ни обяснява, че ни направи услуга. Каква услуга? Нали, базикаме се, че ни е направил услуга да не платиме три пъти. Защото сега само два пъти е платено. И това нещо също е показано в Министерството на енергетиката, е показано на много места. Всички се чувстват, и те работи сме ги показали, гледат и не вярват. То човек от Пловдив. Аз не ви вярвам. То човек от Пловдив вика, как бе, това не е верно. И тези от те работи ги показваме. Ето ги, викам документите, ето ви, догледай, ето ги, тук са. Аз съм донесъл само малка част от тези неща. Те гледат хиляда пъти, обръщат нещо, ма да не е. Да не, аз ми питах, докато не бе. Да не би, това ли е номера на делото, това ли е... Не, това е положението. Значи там тези от Пловдив просто даже не вярват. Просто не могат да гледат. Добре, бе, господин Безнанов, извинявайте. Това бе случайно ми се използвано от устата. Извинете, господин Грозданов. Аз наистина, честно казано, почвам и аз някои неща, вече буквално да не мога да повярвам. Защо си позволяват да се държат толкова арогантни тези хора? Само за това, че топлофикация все пак е собственост на столична община, което означава, че там са управляващите, те са на власт и че имат някакви лобита създадени в съда. Затова ли е цялата работа? Еми, доста милиони. Защото която и да е друга фирма, до сега дори те големите мобилни оператори, дето успяваха да... Ма при такива нарушения щеше да изяде много голям бой. Няма. Значи тук нещата са... Защото хората не искат просто да решат проблема. Ако хората искаха да го решат, щеха да го решат най-малкото на общинските избори сега. Щеха да излезат, да ги разкараме тези, които са до сега били, които и за билетчето създават, и за Софийска вода, и за кое ли не, включително и за топлофикация, разкараме ги и въпросът решава много бързо тук. Да. Ако хората сетат, какво да направят и да го поискат? Само, че те хората, ако 73% от тях казват, че не биха се обърнали към съда, нищо, че хванат топлофикация да ги мами, 73% отговарят с не. Ето и резултат. Значи, за доверието в съдебната система в случая. Да, ама какво правят хората, за да мрънкат вкъщи? Това правят. Ага. И как го правят хората по целия свят? Излезат на избори и ги махат. Това правят. Колкото и фалшификации тук не има, излезем или масово, ще ги махнем. Добре, много не напред на времето. Не искам да навлизам в времето на следващите предавания. Само че тук връзката се разпадна. Добър вечер. Добър вечер. Имам, господин Иванов, един въпрос към вашия гост. Откъде се обаждате?
който според мен... Откъде се обаждате? От него зависи националната сигурност на държавата. И има ли някой, който е да е прочел договорите с трите ЕРП-та на България? От една година и половина задава този въпрос и до ден днешен Ваня Минчев се отдава на Видинско за вашия гост. Добре, благодаря ви, ще го попитам. Ще го попитам сега. Аз честно казвам, знам, че криеха тези договори, после разкритиха договорите, обаче част от тях остана скрита като служебна тайна, но до там знам. Честно казвам, не знам, вие... В нашата група има хора, които се занимават активно с тези работи, включително днеска за цените, още не съм разбрал, но днеска имаше за цените в ДКЕВР, в КЕВР по-точно. Сега аз участвам малко по-косвено. Там, примерно, в едно дело за цените на тока сега. Смисъл, имате ли информация дали са разсекретени на пълно тези договори? Не, това, което казвате вие, горе-долу и моята информация е такава. Че има част от тях, които са запазени поради служебна и не знам каква си тайна. Значи, ако иска, ако има компютър, се свържа с сайта с мене, много лесно мога да звъннат един телефон и да... Да, на вашите колеги, които знаят. Фейсбук страницата Топофикация за луди решения, господин Радев, свържете се. Да, Топофикация за луди решения по Фейсбук. Напишете на господин Грозданов едно съобщение и той ще ви изпрати отговор, но първо трябва да направи справка все пак. Действително, те ЕРП-та трябваше да ги разкараме отдавна, нали? Но... Ето, тук спор няма, да. Толкова много нарушения има, ама не искам да влизаме, защото става безкрайна темата. Господин Симеонов спомена една много малка част от тях, тук от този 200 страничния доклад, който е написал. Там има чудовищни нарушения. И на ЕРП-та, и на фотоволтаици, и на вятърни централи, че и на държавните дружества, на американските мерици, да не говорим. Да. Но огромна тема и по-добре да е оставя наистина за предаване с него или пък с господин Гамизов и така нататък. Сега, остава ни буквално една минута още, затова ще ви помоля да приключваме предаването, да скриете телефоните. Да, благодаря ви, колеги, тъй като до този момент продължаваха да звънят. Финал, заключение. Битката се продължава вашата. Ще успеете ли да убедите обаче скъпите ни парламентаристи, защото това са работни групи към министерството, но скъпите ни парламентаристи така малко от малко да се съберат едно по-голямо мнозинство и да променят поне някои от най-скандалните неща. Еми, аз не мисля, че всичките закоровели престъпници. Не са, знам, но все пак. Но има такива, които са им така гласовете много важни. Делян Добрев не вярвам да докато е в тая позиция. Да пусне нещо, но вместо сега се занимаваме да си гледаме европейското първенство, да коментираме европейското първенство и примерно как българския отбор громи противниците в това. Видя се как громи. Ние се занимаваме с топофикация. Поредните безумици на топофикациите, на други монополи, как скубят българските граждани. Има така една пулка, която хората, които гледат, могат да се извадят, че там доста по-слаби отбори оказват голяма съпротива на много силни отбори и понякога само съдийската подкрепа позволява да... Чудесен финал. Свършихме с европейското по футбол. По-слаби отбори наистина оказват първо геройска съпротива, а понякога път не само оказват геройска съпротива, но че взеха и че биха. Или направиха по-неравен. Тъй, че ако се хванем с енергия, ако сме обединени, ако си знаем какво искаме да постигнем, можем да го постигнем. Показаха него даже, както се казва и футболистите на европейското. Не играеш, не печелиш. Благодаря ви, че не гледахте, уважаеми зрители. Благодаря и на моя гост Стоян Грозданов, математик, граждански активист на тема Съдът и топофикациите в съюз срещу гражданите.